Елате сред завладяващата красота на Родопите. Ние ще ви отведем в 5-звездния лукс на хотел Орфей, където ще можете да се насладите на лечебната сила на минералните води. В съчетание с прочистващи и подмладяващи процедури ще събудите организма си за нов живот. Чистата и естествена храна, дошла от природата и поднесена ви с обич и грижа, ще възвърне енергията ви и желанието за нови начинания. Богатата на фибри диета ще ви помогне да изхвърлите токсините от организма си и да се почувствате истински живи и работоспособни. Плодовете сокове, чая от натурални билки и планинския мед ще ви припомнят чудото на младостта. Ще се освежите с плуване в минералните басейни, ще се възползвате от подмладяващите и релаксиращи масажи с мед, шоколад и етерични масла. Времето на спа процедурите ще бъде вашето време за медитация и визуализация на бъдещите ви цели и мечти. По най-красивия и естествен начин ще се върнете към корените си, ще се слеете с природата и там може би ще намерите отново себе си. Забавлявайки се, може да откриете новото си хоби – фотографията. Заснетите от вас пейзажи и хора ще отнесете у дома си във вашия албум «Моят лъч на живота». Ездата по планински маршрут ще ви открие спиращи дъха гледки, а сред приятната умора, пикника, живата енергия на храната ще ви припомни как истинската храна може да задоволи здравословния глад. В спокойният уют на хотела ще имате възможност да създадете първите си произведения от рисувано стъкло и да пренесете вдъхновението от прекараното си с нас време в интериора на вашия дом. С програмата за частична промяна ще се насладите на новия си външен вид, нова прическа, освежена кожа и подходящ грим. А заниманията по психология на ежедневието ще повдигнат духа ви и ще ви помогнат да погледнете към себе си. С нас вие ще направите първите стъпки към разгръщане на оптималния си жизнен потенциал и ще останете учудени от това как ще ви посрещне света. По-здрави, по-красиви, по-уверени, такива, каквито сте.